Може ли да откриеш оригинални аксесуари на Карл Лагерфелд в български сайт и то на добра цена? Разбира се, че можете, ще ги откриете в Outlet City BG и сега ще ви покажа тази красива чанта на Карл Лагерфелд в черен цвят. Вижте колко е широка, вътре имате място да си сложите всичко необходимо. Имате голям джоб и един по-малък с две дръжки. Едната е дълга, другата е къса, така че да си я регулирате както ви е удобно. С поръчката си получавате и сертификат, с който може да се уверите, че чантата е оригинална, има си сериен номер и може да го проверите сами. Чантата е от висококачествена екокожа, имате логото тук от едната страна и от предната страна също, а с тези връзки може да си я отваряте и закопчавате както си пожелаете. Показвам ви и това сладко портмоненце, което вътре е с доста място за карти, естествено и за банкноти и с стотинки. Ето тук, то също си идва с сертификат. С всяка покупка получавате и брандирана торбичка на съответната марка, в която да си съхранявате това, което сте си купили. Ако и вие искате да се здобиете с такива страхотни аксесуари и то на страхотни цени, посетете сайта на Outlet City BG още сега.